Здравейте, приятели! Искам да ви направя свидетели на едно анбоксване на една наистина много добра валица, която наистина се заслужава, според мен, всяка една стотинка дадена за нея. Това време ще го покаже, но според отзиви, които чета за нея, просто са уникални. И така да преминаваме към анбоксването. Така, валичката е Апия, не знам точно как се чете, Fujin Z Neon Night 83L. Така да започнем с анбоксването. Така, да видим японците каква красота са сътворили. Тя е завързана вътре. Пръчката в магазина си я пипна в ръцете. От 3 до 24 акцията. Значи просто наистина усещането е уникално на самата пръчка. Много лека пръчка. Ще е изпипано. Така че са титаневи. Nano Join е с глобката, което значи, че както на повечето спининги слабото место е точно в глобката. При тук този момент, при тази валица, този момент го няма. Не знам дали се вижда на камерата. Надявам се да се вижда. Ето тук данните. Апия Fujin Z Neon 83L. Просто наистина допер е много финна пръчка, много така пасва в ръката. Ще видим като изложим макарата как ще е. За сега ще сложи една българсия просто за тестовете, докато си харесвам макара за нея. Така, уникална пръчка. Просто на камерата не знам дали ще се види. Всяка една нишка на карбона се вижда уникално. Лака е много добър. Снатката е наистина уникално направена. Не знам доколко ще се види на камерата. Не знам дали се вижда хубаво снатката. Уникално е. Наистина трябва да се пипне на живо валицата в ръце. Но няма да я сглобявам вкъщи, тъй като има кой знае колко висока тавана да не си я чукна, да не отбелим нещо. Така, друго поема. Да, обясняваме как да се замята, как да се сглобява правилно. Всичко е направено като за деца, да се разбира лесно. На японски, на китайски, не знам на къде.
Не го разбирам, не мога да прочета нищо. Това представлява, не знам колко се вижда на камерата. Опътването. Надявам се да се хваща всичко от камерата. Така. И това е бокса, на който направих свидетели на моето ново подаръче. От тук нататък ще видим как ще се държи в реката с действителните сблъсъци с риби. Искам най-вече да подчертая за въдицата, че не знам доколко ще се вижда на камерата. Мисля, че се вижда. Калъфа е твърд. Въдица се продава с твърд калъф, който е за носене на въдицата, за да не се наранява по автомобили, превози и така нататък. Наистина калъфа е доста твърд, бих казал. Доста добро. Вот това представлява. Но така както гледам, най-вероятно ще я слагам с кълпачок вътре, да не са стържина в друга бланките. И така, приятели, това е за анбоксването. Вече се надявам рибите да покажат колко е стабилна и как се държи въдицата. Тук искам да добавя цялото описание на въдицата. Все пак не го знам наизуст. Някой го интересува, има интерес. Това е. Написано какъв е карбона, какви са водачите. СКС водачи, найдроген в глобката, 128 грама тежест до 1,2 влакно, конец и така нататък. Просто имаме наистина уникална въдица. Пето поколение на Апия на този модел. Въдицата наистина, ако се пипне в ръце, се усеща за какво става въпрос. Тук така да се види хубаво. Не разбирам китайски, японски, не знам какъв е. Доколкото знам, въдицата е японска, с много строг контрол, но се изработва в Китай. Просто това е една от най-скъпите въдици в света, което се изработва в Китай. И аз се очудих, но това е положението. Надявам се това видео да ви е харесало. И вече ще има от реката повече с борба с рибите. Колкото мога да направя и каквото мога да направя, ще го видите. И така. Приятели, здравейте вече от реката. Вече сме тук, за да изпробваме как ще се справи новата въдица Apia Fujin Z Neon 983L, за да видим как ще сработва с рибите. Да се надяваме да имаме по-хубав удар от някоя по-едра риба, за да видим как ще сработи новата въдичка. И така, приятели, до после. Едно хубаво кефалче. Не знам, искам да видите въдицата как се работва на дребна риба. Значи никакъв шанс да се откачи. Наистина много добре се работва. Много се вижда на камерата. Ето го сладура. Супер, красавец. Ето пускаме. Айде една малка писалка на апията. Я си в тоса. Рибосък. Знам дали се вижда добре. Вижда се. Сладурка. Айде ела тук. Тук.
Добре ги ловяпят. Браво. Уникална пръчка. Просто уникална. Уникално дана го закова направо. Средно кефалче. Супер. Хубав кефал. Се набирайте. Конче. Красавец. Красавец. Голям красавец. Браво. Браво. Това е килограм 38-40 може би. Идеална риба. Още едно дребосъчие със смятането. Сладур. Айде, те откачаме. Много хубаво взе това кефалче. Със смятането. Май дребосъчие. Не мога да го преценя. Защо не са бори, но много хубаво взе. Я да те видим. Охо! Охо! Няма кефалче. Штучка. Писалка. Дано да се вижда добре. Ето я. Сладура. Сладурана. Ето така че не. Дребосък. Една бройка фанахме. Значи голямо течението. Не мога да усета дребно ли, едро ли. Дребосък. Среден кефал. Не е дребен. Да, ето. Красавец. Както го гледам, може би 40. Най-вероятно е 40. Се вижда на камерата. Айде, сладур. Да пускаме. Така явно не удари нещо по-голямо на апията и си дърпа доста сериозно. Лошото е, че са ми малки тройките на камиона. Доста сериозна риба е това. Може и да е сом. То камион, ако стиска, ще го признае с тези тройки. Доста сериозно опана рибата. Сега ще видим какво е, ако успеем да го извадим. Надявам се да се вижда хубаво на камерата, защото се тъмнява. Пръчката държи наистина много сериозно. Втората риба. Ако излезе с тези малки тройки на този камион, направо ще е доста сериозно опъна от течението ли е, че е силно и водата дълбока или рибата е сериозна. Сега ще се каже. Мисля, че е разпер. Не мога да видя още.
Да направим една снимка, бе, приятели. Леле, голямо мятане ще пуснем. Така. Да видим колко си. Това се вижда. А не. Приятели, почти 50 сам. 48,5 буца. В това силно течение е така, ма изпраска, че все едно бях своя петвоица. Така, и пускаме. Приятели, наистина мисля, че въдичката се справи доста добре. Наистина коментарите, които ги четах специално за този модел, за тази въдица, наистина се оказаха реални, действителни. Наистина не знам доколко се вижда на видеото. Мисля, че на момент се забелязва, тъй като си държа телефона с ръката, докато лова риба, затискам го по елека. Не знам доколко се вижда, но тук там се вижда въдичката как се работва. За мен лично всяка една стотинка на този модел, на тази въдица е оправдана. Много хора ще кажат, да, това е много скъпа пръчка, не знам си какво, не знам си що. Да, не е ефтина пръчката, наистина не е ефтина, но кефът цена няма. Така че за мен беше важно да се намеря в този диапазон точно от 3 до 24 грама въдицата да се работва правилно в всичките там воблери, да наречем силикони, всички примамки, така да го кажа, за да се работва от малък грамаж до средно голям грамаж, който на мен ми е предостатъчно. Една откачена риба до сега няма с нея. Единствено, ако вече рибата се дигне над водата, което е нормално, като се тръсне, зависи къде е закачена рибата, да се откачи от тройката. Но моите впечатления специално за тази въдица наистина са много добри. Въдицата наистина заслужава парите. Това беше от мен, приятели, за въдицата. Надявам се клипа да ви е харесал. Довиждане и до скоро!